тежка катастрофа в рали Твърдица Елена българският автомобилен спорт загуби най-голямата си звезда на световната сцена – Тодор Славов. 31-годишният варненец записа 10 години в спорта и успя да изгради армия от верни фенове, които до последно вярваха в таланта и възможностите му. Зад вулана на своето Рено Клио Тодор стигна до третото място в световния шампионат в групата за млади пилоти, каращи коли с един двигателен мост през 2010 година. А година по-рано завърши и в топ-3 в европейския шампионат. Единственият път, когато България прие кръг от световния рали шампионат през 2010-та, Тодор беше голямата атракция за феновете и въпреки техническите проблеми, успя да се пребори за трето място в своята група пред родна публика. Следващият голям успех на Славов дойде в единственото ни рали от Интерконтинентал Рали Челъндж, Рали Сливен през 2012-та. Тодор успя да разбута колите версия Супер 2000 на върха на класирането и се пребори за четвъртото място в общото подреждане. А това му донесе и наградата на името на Колин Макрей, която организаторите връчват и днес в Европейския рали шампионат на най-впечатляващите и бързи пилоти във всеки един кръг. Въпреки кризата, Славов успяваше да намери начин да стигне до трасетата в последните години и през 2013 спечели балканската титла. А този сезон стартира с победа в домашното си рали Варна, с което излезе начело в националния ни рали шампионат. Стотици фенове и колеги на Тодор Славов се сбогуваха в сряда с него във Варна. Пилотът беше изпратен със сребна състезателни мотори и дълги аплодисменти.